Давани са от човека. Сега не може да кажем дали от неандерталеца или от Homo sapiens sapiens. Нямаме костен материал в пещерата, но имаме находки, в смисъл от кремък. Намерените кремъци пораждат още една нова теза. Че след неандерталеца модерният човек Homo sapiens живее на европейския континент много преди приетите до сега години. Попаднахме на няколко малки кремъчни връхчета за стрели, много характерни за една култура, за която се мислеше, че се появява 10 000 години по-късно, отколкото са тези. Ние ги датирахме 38 000 години. В известен смисъл сензация и в Балканите той е съществувал доста преди това, архаични видове и непрекъснато е имало един генен обмен с популации, които са идвали от Близкия изток и от Африка. Тези мрежи. Важното е най-малкото зъчета да не изпадва горе. За да намерят всички следи от човешко присъствие, една важна част от проучването е отделянето на дребни находки в бързо течащи води. Някой път в по-горните нива, в средно и късно палеолитните, има едни съвсем мънички люспи от кремък. Това са люспите от ретушт. Технологията на обработка се лечи върху самото сечиво, но по този начин се опитваме да възстановим пълния цикъл, т.е. намирайки отпадъка, който всъщност за тях е бил непотребен. А за нас е просто интересен като факт. Чрез водата сред пръста изплуват и следи от дребни бозайници. Ето. Това е едно зъбче. Има доста голямо биоразнообразие, т.е. видово разнообразие между тях. Те са много податливи на резки промени в климата, т.е. или изчезват, или измират масово, или пък присъстват. Някои от тях са многобройни спрямо всички останали в определени нива, в определени пластове. Тези проби сега се изсушават и след това вече идват специалистите. В BTV документите след малко ще видите как часовникът на водния плъх връща времето милиони години назад. Защо няколко успоредни линии върху конска кост преобръщат представата за първите обитатели в Европа. Как са изглеждали бижутата на древните хора. В търсенето на прехрана първите обитатели на Козарника усъвършенстват техниките за изработването на сечива. По следите, които остават след себе си, учените възстановяват все повече детайли от живота по нашите земи преди 1 милион години. Зоологът Васил Попов от Българската академия на науките изследва костите на дребни бозайници. В една проба има стотици кости, която представя много видове. Да речем, в една проба, специално от долните пластове на пещерата Козарника, има по 20-30 вида. Това е много повече, отколкото ако сравним с едрите бозайници, които обикновено в един пласт или в един квадрат се намира по 1-2 вида, не повече. Колкото повече са видовете в даден земен пласт,
толкова по-добре учените установяват какви са били промените в климата – температури, валежи, влажност, околна растителност. Докато едрите бозайници са по-устойчиви на температурни промени и така нататък, имат по-широко разпространение, то дребните бозайници, поради това, че размерите на тялото им са много малки, много трудно регулират своята телесна температура. Ето защо те са много чувствителни към екологичните условия. Още повече, поради това, че те са по-малко подвижни, бидейки дребни животни, много често видовете имат твърде ограничено разпространение, което ни позволява с голяма точност да знаем, че те наистина са живели в околностите на пещерата и наистина отговарят на условията климатични и други в миналото. Един от интересните видове е прадядото на съвременния воден плъх. Този гризач претърпява съществена еволюция на зъбите през последните няколко милиона години. По промяната им, учените могат много точно да определят времето от преди милиони години. Методът е наречен часовникът на водния плъх. Преди 4 милиона години зъбите на водния плъх са били къси, но с добре развити корени. 2 милиона години по-късно коронката пораства, а корените стават по-ниски. Това е приспособление, свързано с хранене с груба тревиста растителност и е успоредно или е свързано с приспособяването на вида към все по-засушливия климат, при който започват да преобладават обширни тревисти пространства, поради което той е бил принуден да се храни с все по-груба тревиста храна. След това зъбите се променят още веднъж. Коронката расте през целия живот на плъха. Това приспособление му позволява да се храни с груба храна. Пред мен в момента, дори без да гледам етикета, мога да кажа, че е една проба от долните пластове на пещерата Козарника, тъй като тук виждам множество примитивни видове, включително и въпросният воден плъх, но разбира се не самия той, а неговият предшественик Мимомис савини, който пък ни позволява още по-точно да определим възрастта. Този зъб, това е първият долен кътник на Мимомис савини. Ето тук имаме един резец от пещерна мечка, въпреки че тя е едно огромно животно, някои от зъбите са доста дребни. Също така, тук имаме, ето това са зъби от един древен гризач. Това е гризач, но е доста едър гризач. Това е така нареченото бодливо свинче, което днес се среща в Северна Африка, в Апенинския полуостров. Днес този вид не може да живее в ширините, на които се намира пещерата Козарника, поради това, че зимата е твърде сурова. През последните 1 200 000 години на Стария континент климатът се е променял, но като цяло времето е ставало все по-студено. Температурите са били с около 5 градуса по-ниски от съвременните, а тези в миналото, преди около 1 милион и половина години, температурите са били даже малко по-високи от съвременните. Но климатът, който е бил по нашите земи като цяло, е бил стабилен, в сравнение с този в северозападната част на Европа. Защо е така? Учените все още търсят отговор. Този регион е бил много специален в Европа. На юг от Дунав климатът е бил стабилен, континентален и сух. Понякога по-влажен или по-сух, но не арктически, като в западната част на Европа. До това заключение стигнахме още при проучванията в пещерата Темната дупка. Защо е бил толкова специален? Това е нещо, което сега трябва да изследваме. В търсене на прехрана и оцеляване сред суровите условия на Земята, ранните предци на съвременния човек достигат Европа. Но овладяването на огъня
Изработването на сечива, усъвършенстването на техниките за производството им разкриват и други качества у първите представители на човешкия вид. 8 см фрагмент от конска кост поставя козарника в центъра на световните новини. Находката е открита в долните пластове на пещерата и е от преди 1 400 000 години. Върху коста са врязани успоредни черти. Те са подредени по 4 в няколко групи на приблизително равни интервали. Направени са твърде прецизно, за да се предполага, че са получени случайно при отделяне на месото от коста. Това е най-старото доказателство за някаква символика. Вече има наченки на някакво гравиране, на може би декорация, и това е най-ранното нещо. По-нататък, по-късно, и това е Homo erectus. По-нататък неандерталците със сигурност вече правят такова нещо, имаме, но това все още не е масова практика. Масова практика става при Homo sapiens sapiens, т.е. така наречените модерни хора. Друга интересна находка е една праисторическа гравюра върху камък. Успоредни линии, пресечени с други успоредни, образуващи мрежа. В козарника има и ранни произведения на изкуството, за каквито се приемат накитите. Едно от откритите праисторически бижута е огърлица на около 40 000 години. По черупките на малките охлювчета археолозите откриват следи от пробиване. Предполагат, че охлювите са били нанизвани. Накитите са персонални, лични украшения, един вид идентификация на личността в отношенията и с другите членове на групата. А освен това, те са и някакъв начин за обособяване на групите в междугруповите отношения. С други думи, първите данни за етнокултурни общности. За накити прахората често са взимали зъби и ногти на хищници, като пещерните мечки и пантерите. Няколко са били, да кажем, критериите един предмет да бъде превърнат в накит. Редки трябва да са, защото на всяка крачка, ако ги има, те не са толкова интересни. Другото им значение изразяват сила, изразяват мъжественост. Това е случая с така наречените огърлици или висулки от зъби. Най-често кучешки зъби от различни хищници, но и от някои тревопасни животни. Такъв е случая с кучешките зъби на елените, които понеже са редки, са били много търсени, представлявали са някаква ценност. Дори имаме подозрение, че са били предмет на обмен. Ловци, занаячи, творци. Такива са били първите хора, обитавали козарника. Пещерата в северозападна България е само една спирка в дългия път от развитието на човека. Оставил своите следи, за да бъдат намерени някога отговори на вечните въпроси. Откъде сме дошли, какви сме и на къде отиваме. Разкопките продължават.